Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Аз нося, защото съм преди бил по камерата, нося пудра или просто... Ти си идеален, ти знаеш как се прави, да. Да не се вижда като огледал. Виж как е съвършено обучен нашия герой. Той знае какво прави, да. А той знае какво прави и как се прави. Не защото е чужденец и работи в IT бранша, а защото е влогър, поддържа видеоблог, в който разказва за България. Това е ничия земя. Този път през погледа на пътешественик от Нидерландия. Ще ви разкажем за момчето, което след посещението на десетки страни откри дома си у нас и вижда България по начин, по който отдавна сме отвикнали. Красива, безпроблемна и перспективна. Той някак си има способност да открива добрите хора, любопитните места и живописните гледки. И да ги показва на света. Къде са? Холандия. Холандия. Може. Кой е номер? 28. И аз 42. Името ми е Леон. Името ми е Рахим. Има само един въпрос по отговор. Аз живея в България. Въпросът е защо? Винаги е защо. Без изключение. И българите питат защо по дяволите в България. И така, защо по дяволите той живее в България? Не знам само как е ударението, Леон или Леон, както да е, Леон. Както искате. Така. Лион, добре дошъл в България, или пък ти би казал на всички останали добре дошли в България? Добре дошли в моя дом. Ти София ли? Да. Там ли живееш? Там живея. Сам. София? Да. Женен ли си? Не съм. Не си? Всичко сам. Как се случи така, че да дойдеш тук? Какво си учил? Откъде си? Сега, аз съм на 28 години сега. От Нидерландия съм. И там съм роден в Тил. Това е едно малко градче в централната част на Нидерландия. Малко градче. Като Радомир, да кажем. Нещо не е много известен. Нидерландия. Ниската земя. Да, най-ниската. Под морското ниво. И там ти стане притоп. Няма да стане. Ти ева си в България, Маре. Ева си в България, тук няма, ние сме високо. Ако мине някой тайфун, хайде, Тук водата. няма нищо да ми. Нали, ходих по училище, после университет, научих туризъм и интернационален менеджмент. Аз исках да ходя по непознати места. И аз като дете вече видях, че няма много туристи в Източна Европа. Тук за всички е непознатен район. След Берлин всичко е като черна дупка за нашите хора. Мечки има ли случайно тук? Няма. Мълк, мечка, той летно време череше, миреше има, Ага. тук не идва. Тук чакала, микала има. Даже викат с нощта. Така ли? Не е лесно тук. Съвсем различно от Холандия. Няма общо. След обучението туризъм ходих на практика в Букурещ, Румъния. И там бях в Букурещ, е много близо до Русе. И оттам гледах пак снимки за Русе. Русе е по-хубав от Букурещ, мисля. Архитектурата изглежда като малката Виена или Виена е голямата Русе, не знам. И аз реших да ходя там. С влака, просто да си ходя. Но не стигнах до Русе, стигнах до Гюргю. Това е на границата на Дунав от другата част. И оттам нямаше влакове за Русе. Аз мислих, че има автобус, нещо такова. Но толкова откъснато беше, че няма нищо няма за България. И аз питах един таксиметрист, може ли да ме карате за Русе? Той ми искаше 100 евро. И искаше да ме бъде бодигард за България, защото каза, че там опасно в Русе. Няма какво да правиш там, опасно. 100 евро и ще съм се стерал по цял ден. Аз казах, че няма да го правим. Скъпо е за мен. Връщах се в Букурещ и другия уикенд си купих билет за София.
с нощния влак. Това е билет София за Букурещ. Букурещ за София, виж. Това ти е първия билет? Да. Ли? Наистина ли го пазиш? Това е. Първият билет от Букурещ до София. Първото ти идване в България. Да. И го пазиш още. 10 август Юни 2012. 2012 за 109 лей, 25 евро. И така се оказваш за първи път в София. За първи път само София. Кажи ни първите впечатления. Какво си каза? Тук е мръсно или тук е прекрасно? Странно беше. Тогава ми впечатлява азбука и аз се чудих как щеше да е, ако живея тук. Би ли могъл да уча това език, български? Стори ти се странен езика. Да, странен. Няма нищо общо с румънски. Аз ходих по кафене някъде до някаква градинка и купих едно кафе и питах как се казва thank you на български. И човек ми отговори благодаря. Аз мислих, аз го забравих вече, няма как. Не. Ходих по улиците така, но още не бях по Витошка. Не знаех само улицата, името на улицата и питах една жена на английски, къде е булевард Витоша. Тя ми отговорише на перфектен английски, там, ляво-дясно и там си. Ходих там и видях Витошка и планината и мислех, че тук има доста контрасти. До гарата е празен, тук е един от най-хубавите улици на Европа, може би. И мислех, може би ще гледам и тук да работя някой ден. Но върнах се в Холандия за 2-3 години, работих, но да ви кажа, никой не се интересуваше за моите истории за Румъния. Защото аз бях един ден в София, никой не се интересуваше, мисля, че е странно. Ти си там за жените, какво правиш там, мрачно, опасно, най-бедните държави по света. Защото и Румъния и България, двете имат много лошо имаго. Много лош имидж. Да, много зле в Холандия и почти навсякъде. Но това не е, защото е факт, защото не го знаем. Това е, мисля. Тоест там не знаят, Да. че тук нещата не са чак толкова зле. Има много неща, които са зле. Обаче, като пристигнат тук хората, първото нещо, което ме отговарят е, не е чак толкова зле. Това е. Мисля, че е по-зле. Има по селата страшни неща. Всички го знаем. Бедност, стари хора, които ядат кисло мляко само. Нема какво да ти дам такова. Не трябва. Само компот имам, друго нищо. Хлебчето достатъчно. Нема баба какво да черпа, нищо. Не съм гладен. Нема баба, нема какво ти дам нищо, бе. Не е добре. Или само хляб. Има София и България. Двете са различни. Има няколко градове. Тук, София, Пловдив, Варна, Бургас. Хубаво се живее по принцип. Освен това, по провинцията е по-изоставен. Е това, къщата. Да. Това. Голямо. Тя разфръгва имам зло. Голямо е. Печка. Нема една стая със света. Ние имам пари за дрова, печка нямаме. Това си ми го да. Може нещата да са зле по няколко района, ама не е чак толкова опасно. Моята братовчетка е много хубава жена, с руса коса. Ходим тук в София с нея сам. Хубаво се облече и ходихме по малки улички и на нея беше страх. Тук има много хора, безопасно ли е? Може ли да ходим тук? Аз казвам, да, не се притеснявай. Ходим навсякъде, а тук в София никой не те гледа. Никой не те прече, никой не ти иска нищо. Или една сега и това е. Ако ходиш в Амстердам, хора ще те питат, хубава маска, кой си, какво ти е номера. В Амстердам е по-опасно, отколкото в България. Целият свят е там. И то и атрактува лошите хора. Ние имаме лошите от всички, мисля. И от нашите има много лоши. Амстердам е като магнет за всичко. Магнет за всички. Има всичко, което Бог е завремил, нали? Всичко има там. И ако ходиш събота вечер, не е чак толкова безопасно да ти кажа. И тук ходим в София, Витошка и казва братовчетка ми, къде е полицията? Ами няма, има там един
И това е, пушат една цигара, гледат часовника, кога са свършени, пият кафе, това е вкъщи. Няма какво да правят. И даже събота вечерта не съм виждал бой никога в София, а в Холандия всеки ден. Значи в България се чувстваш по-спокоен, отколкото в Холандия. Да, мисля, че тук намерих спокойствието. Мисля, че България е сега по тези времена по-практическо. Аз пристигнах с нищо, без пари почти. Пристигаш в България без нищо да. и казваш, оставам тук. Да, И как се оправи? като навсякъде. Като Намериш апартамент по интернет и това е. Апартамент по интернет, работа по интернет. Да, всичко на английски, разбира се. Практическо е. Интернет много практическо. Бърз, ефтин. В Германия, да кажем, или Холандия интернет е по-скъп. Ще ти искат документи и това. Тук всичко е отворено, модерно е. Сега тази маса не е моята, дивана не е моята, всичко е под наем. В Холандия, ако вземаш под наем апартамент, ще ти поканат и 10 други хора. И ще избират кой искат. Дали ти допадат лицето, дали си добър човек, откъде си, каква заплата имаш. Трябва да сега в Амстердам, примерно, да имаш 3 пъти наема като заплата. Иначе не те искат. Какви са наемите там и какви са наемите тук? Да кажем 2000 евро за това с мебели. На месец. Това би струвало там 2000 евро. Да. А в България колко струва? Има от 300 до 500 евро, да кажем. Подобни апартаменти. Да. Което за българската заплата е пак скъп. Скъпо е за българската заплата, да. Много. Обаче ако си в интернационална фирма, може хубаво да се живееш. Може да си го позволиш. Имаме сега такива възможности да дойдем тук или да ходим в Амстердам, ако си български лекар, какво да правиш тук. Имаме нужда, обаче ако заплатата е 5 пъти по-висок в Амстердам, защото знам, че е така, ще ходиш там. Обаче аз не съм лекар. Аз съм на средата на... Имам хубаво обучение, обаче не съм лекар. Нямам да поемам страшната заплата. Иначе Холандия е много добра държава. И аз гледам къде мога да живея с по-ниски наеми, с мебели, с един спокоен живот, безопасен и, да кажем, постоянен договор. Много хора на моята възраст са сега при родителите, защото няма как, всичко е пълно, работа почти имаш 1000 други конкуренти, нали, които искат и тази позиция. И за апартаментите, и за всичко е пълно. И затова се преместих да гледам за малко спокойствие, повече място да се живее, да работиш. Даже ако съм сега в Холандия, моята фамилия има хора, които мислят, че съм в Украина, в Русия, защото нямат интерес. Майки, баща имаш ли ти? Има в Холандия. Холандия? Да. Там ли живеят? Те живеят там. Какво мислят родителите ти? Искат ли да се прибираш? Искат, да, но сега след 6 години вече са доволни. Началото не беше така. Страх им беше за България. Обаче като видят, че имаш постоянен договор, ги даваш спокойствие. Да, каква е твоята работа в момента? Да. Освен, че си влогър и имаш прекрасен твой влог с снимки и филми, но това ли е работата ти реално? Не, аз винаги съм имал тук постоянна работа. Тя с какво е свързана? Започнах в IT. IT компания? Да, защото в туризъм има работа, но аз работих като вебмастър. Правих вебсайта и това. И туризъм за мен е като хоби, защото няма огромно пари в това. Тук бяха най-високите заплати за IT, защото тук сме, не да прекалявам, но Silicon Valley бяхме по IT. Още сме по тази сфера. Доста фирми има тук, много хубави програмисти и това е. Те идвали ли са в България? Да, доста пъти. Идвали са ти на гости? Да. Вече са спокойни? Доста са спокойни. И навсякъде им харесват България. Майка ми и баща ми. Това в Римола. Преди 5 години. В Рим? Римола. Римола. В София. Това е София. Римола. Да. Те първият път, като дойдоха? Това е първият път. Това е първият път, като дойдоха. Гледат широко отворени очи и те наблюдават добре ли си, къде живееш, какво се храниш. Да. И останаха доволни. Доволни са.
И ти им показваш, ето вижте, имам хубаво жилище, всичко е... Знаеш ли какво отговарят? О, това никога няма да намериш в Холандия. Може ли свинските каренца? Да. С домашни картофи, с майонеза. Добре. Ого, страхотно. И домашни картофи. Си много. Много хубаво изглежда. Надявам се да ви хареса. Абсолютно. Къде си ходил? Как те посрещат хората? Аз съм ходил навсякъде. Ти познаваш България по-добре от един българин. Малко е грубо да кажа, но мисля, че да. И това е, защото ако си близо до местата, няма да се интересуваш. Тук сме до Витоша, рядко ходим, нали? По планината. Трябва да е пълен всеки ден, защото е много яко. Яко е. Ама не ходим. Ако е близо, няма интерес човек. Всичко трябва да е далече. В Австралия е по-интересен от тук, ама не е така. България е по-интересен. Ми е страхотен район. Дано да остане така. Да. Няма къщи за гости, нищо тук, нали? Няма. Няма нищо. Никой няма. Аз имам много коментари на моя влог и каза, че аз съм българка в Австралия. Тук продават чушки на брой. Няма примерно 1 килограм чушки да купуваш. Ще ти вземат колко долари, да кажем. Скъп. Докато тук има една торба чушки, ще ти искат 2 лева, нали? Всичко е много по-свободно. Грозде има, вино, всичко. В Сидни има една изложба на ножове зад стъкло в централните. Да. Има ножове, всички ги гледат, това е интересно. Те са на 80 години. Един нож. Старо. 80-60 години. Ама това не е старо. А този нож от кого е? Този нож от прадядо. Аха. По време на войната. Да. Го е прави. От 100 години май, нали? Повече. Сигурно повече. Ако ходиш по музеите, ще видиш тракийското злато. Ножове на 2000 години, 1000 години. Какво да не видиш? Всичко има тук. Злато, сребро. От тези стари времена, най-богата земя на света. Почти. Къде друго има това? Почти всички зеленчуци, всички плодове, освен банани. Ама друго всичко има. За Европа това е най-богата земя. България е най-богата земя, която не оценим. Която не я ценим. Да, аз го мисля. Не я ценим изобщо. И може би забързани в решаването на ежедневните проблеми, действително не се замисляме колко много имаме. Още за онова, което липсва в Европа, но не липсва у нас, след минути. Има само един въпрос. Въпрос е защо. Винаги е защо. Без изключение. И българите питат защо по дяволите в България. Това е Леон Делю от най-богатата земя на света. Той е стигнал и до почти обезлюдените кътчета на България. Тези, в които няма нито аптеки, нито магазини. Но и там е открил приятелства. Извинете, добър ден. Има ли магазин наблизо за вино? Дали знаете? Да. По къщите. Чакай да пробвам. В Холандия. Нали? Тук имат повече доверие на чужди хора. Така ли? Да, По-доверчиви са българите. Да. Защо мислиш, че е така? Примерно, ако си ходиш в Германия по село, не можеш да снимаш нищо. Ако снимаш една къща, ще те викат какво искаш. Мога ли да снимам? Можеш, разбира се, всичко да снимаш. Снимай и се сещаш за мене. Да се сещаш, баба, една бабичка. Особено ако си чужд. Ако излезеш като другоземец, няма никой да те възприема така. Малко по-така сме. Гледаме телевизия, ходим на офиса,
Ние сме от кутия на кутия по цял ден. И това е така в Щатите. Това е една кутия, моя апартамент. Спалнята е една кутия. Колата е една кутия. Караш от гаражата, колата, не виждаш светлината на слънцето даже. Колата, офиса, после пак колата, после гаража. Не ходиш пеша даже, нали, в Щатите. Ходиш от кутия до кутия. А какво правим през вечерта? Гледаме другата кутия. Това е телевизията. А какво гледаме? Само страшни картини за чужди хора, за България, за източни европейци, за Русия. Русия е опасно, Китай е опасно, Африка е опасно, има бежанци, ще дойдат с кораб, опасност. Всеки миг видим тази опасност по новините от хората, от вируса. Всичко може да е истинско, няма значение. Гледаме в леглото телефона новини, опасност, Фейсбук, неща не са хубави. Ама ако гледаш, ходиш пеша по улицата, какво виждаш? Слънцето. Съвсем различни неща. Да, слънцето, птици, хора пият кафе, това. Съвсем друг живот. Малко? Малко, да. Не е шофьор, сипи му. Напълни му чашата, не е шофьор, пеша. Дай да му име жеве, Пешеходец. Дай да му име жеве. Направо сте псиите се сервира. Всичко има. Ти си ударил тотото, бе. Яха види. Айде, здраве. Разбира се. Ица, дай си една чашка за ръките. Имаш ли някаква интересна история, нещо необичайно, нещо, което много те изненада, някакво преживяване такова по-странно? Имам, да. Ходих в Мирково, пеша до село Чавдар. И Чавдар е един от най-хубавите села в България. Има ремонтиран площад и ходих пеша. Спира една кола и той каза, какво правиш тук? Аз казах, нали е посоката Чавдар. И той каза, не, това е към фабриката, трябва да се... Да се върнеш обратно? Да, той каза, хайде, качвай се с колата, ще ти кам до там. Закъснявам се, трябва да ходя на работа, но ще ти кам до Чавдар. Ще закарам, и аз въпреки това. отговорих, ама ти се закъсняваш, спри и ще ходя пеша, това си е мой проблем, нали? И той отговори, не, така ще правим в България. Така се прави. Така се прави в България, помага се. Да. И той те закара. Да. Това впечатли ли те? Много. На здраве за България. Да, така за България. Да, виното е. Това вино от вас ли? Това от нас. Много е хубаво. Сладкичко. Да, хубаво. Аз съм чуждоземец, ама той спира за мен. И всички го правят тук. И не говориш за времето, за глупости. Искат да знаят какво правиш, какво искаш тук. Директно е до личния живот. Не говорим за дребни неща, за повърхности, директно е към какво правиш, какво искаш от живота. Имат интерес до най-дълбокия смисъл на живота. И това за мен е нещо уникално. Колко години си? 28. 28. Горе-долу трябва да ожени се. Дойде време за... Крайно време, нали? Да. Защото годините отидаха. Нали? Да. На запад, ако мога да кажа, всичко е по навърхност. По повърхността. Ако питаш колеги какво искаш от живота, ще кажа, кой си ти да ме питаш. Много по-коректно е. Докато в България тук мога да говоря с колеги, искат да знаят всичко. Това много... ти се струва хубаво? Да, много хубаво е. Ако не искам да отговарям, ще ти кажа, нали? Ама всичко може да пита въпроси. Мамино, момченце, добро баба. Пак не да си намериш някакво момиченце. Българите много работят. 12 часа на ден, 14 часа. Аз само по 8-9. Това е. Ама тук много работят. Нямат време да говорят за повърхности и после, след един час, за по-важни неща. Имат други грижи. Какво се яде тази вечер? Как се плащам наема? Имам ли пенсия? Имам ли бъдеще тук? Или там, или тук? Нямат време за глупости. И това прави човек по-честен. Аз в момента съм изчек съм. И как се чувствате? Какво да правим? Не е лесно. Жена починал, 6 месеца става. Да.
Трябва да отивам. Как сами ще е лошо. Да. Времето бързо. Не е хубаво. Не е хубаво. Да. Иначе сте здрав? Да, нали? Здрав сте, нали? Да. Добре, да кажем на българите какво трябва да харесват в България. Има неща, които можеш да обичаш и да мразиш, което аз имам в Холандия. Мразя, че е пълна, че няма планина, всичко е равно, скучно, времето боза. А какво да обичаме в България? Поне времето, историята, природата, да не прецакаме тази природа, защото е единственото нещо много важно. Морето, хората, като цяло са много хубави хора, красиви, отворени за комуникация, работливи са, гостоприемни. България е най-хубавата държава в света, в която може да се живее. В смисъл, не толкова сме богати. Най-бедната. Най-бедната сме. Обаче хората са най-гостоприемни. Нали? Да. Всеки носи българския лъв в себе си. Това е нещо като гордост. И упоритост. Да, да. И някъде дълбоко са много горди с България. Гордеят се с България, обаче по някакъв начин им е срам. Защото и те ме питат какво правиш тук. Госпожи, имаме един подарък за вас. А? Чакай. Ама не дай, баба, че нямаш парички и ти. Това е за вас. Не дай, бе, баба, ма. Боже, мами, но. Мерси. Да се хранявате. А? Това е едно сокче. О, сок ли? Да. Добре, баба, мерси. Чай. Влезни ли? Шоколад. Ще влезнеш ли, мами, но? Айде за малко. Хайде, я. България е вълшебно място, но се живее трудно. Трудно, в мизерия. Да. Аз съм я виждал. Къде я видя? До Свиленград, да кажем, по селата Долно Луково, Горно Луково, Мандрица, Сив кладенец. Хората живеят в кал с етни овце, ядат домати, краставици, това е. А имате ли градина нещо за домати, краставици? Домати, краставици сеехме, ама вода няма. Нищо няма сега. А откъде вземате вода? За пиене. Да. От града, Курмоград. Голям чешме там. Пълнеме с буци, така, с леко коло докараме тук. Вода няма да измиеш ръцете, листето. Няма. Няма вода, да. А за сега имате ли достатъчно вода, че е топло? Аз имам в колата, ако ви трябва нещо. Къде? Тук е горе колата. Ако искате, мога да ви дам вода. Вашия кола има ли вода? Има вода. Ама за кола? За вас. Дали ви трябва, ако сте жаден, нали е жега сега? Да. Да ви дам ли една бутилка вода? Ако имаш, дай го, бе. Имам. Какво да кажа към тях? България е вълшебно място, ама няма какво да се яде. Вижте, за всеки човек е различен. Има огромни контрасти, затова е много трудно да се говори като за обща България. Няма обща България. Няма общ живот. Всички живеят по друг начин, така. Това е на остров София. Ама провинцията е. Какво да ги обяснявам? България е много хубаво, останете тук. Трудно ще убедиш тия хора, нали? че живеят добре. И затова мисля аз, като реалист, човек да отиде къде му е по-добре. И дано да се връщат, ако видят други възможности. Надяваш се. Младите, да. Защото най-умните хора искат възможности, искат стимуланс по пари, искат шефове да се радват с тях, да достигнат нови неща, нали? Като си хирург, искаш в най-голямата болница в Белгия, да кажем, а не в Кърджали или Черпан, нали? Искат възможности. Ако някой ден видят, че има и тук, може би се връщат, защото всички знаят, че тази земя ще им липсат.
Да, тя им липсва. Не е Сигурни същата. сме. Не е същата. Сигурни сме, че земята им Да. липсва. Аз казвам, насладете се с земята, защото не е същата в Белгия. Не е като дом. Тук винаги ще е дом и за тях, и за тези хора в Чикаго, в Белгия, в Англия. Ако ги питаме, това ли е вашия дом? Ми да, но по практическата смисъл на думата, а къде е вашия дом? Само България. Българите в чужбина казват така или и чужденците в България казват, че България е дом? Българите в чужбина. А това не е дом, като тук работя, тук има семейство, това е дом в сърцето. Това са... Българите в чужбина казват, че Да. дома им в сърцето. Да. А чужденците в България казват, че България им е дом. Да, за мен поне, да. И Холандия също, но по-малко вече. По-малко. Но винаги има част. На здраве. Айде на здраве. И добре ни дошъл. Мерси за всичко. И пак да ни дойдеш. На здраве за вашия... Айде вече, ела назад. И на здраве за България. За България, да. За България и за Холандия. Да, За двете. И за всичките. Да е мир. за всичките. Да е мир. Това е най-важното. Винаги ще се липсваш държавата. А в България още по-силно чувство, мисля. Защото ако мислиш за България, за хубавите неща, за планините, хубавите хора, да забравим бедността, има само вълшебни неща, нали? Не гледаме за лоши, какво друго има? Вълшебни неща. Планината, природата, любезни хора, хубавите селата. А може само да мислим за това. Планината, Рила, гайдата. Вълшебно е. Това човек се носи в сърцето, мисля. Cool. I'm happy. Колко бързо научи български? Беше ли трудно? Труден език е. Много богат. Аз го научих сам. Сам? Да. Моята тайна е само да говоря по всеки миг. Всеки миг и само на български? Да. Ама не знам колко хубаво да говоря български. Достатъчно за 6 години, мисля. Ама правя грешки. Това е нормално. Това съм използвал много. А, с картинките? Да, с картинките. И така се учи лесно. Да, Тук е описано никой не- всички детайли на стола, които Да. дори българин не ги знае. Не ги знам. Горна царга, средна царга, И задна колона, наградата й. царга, странична долна царга, заден крак, декоративна топка, облегалка, седалка, подпора, преден крак. А тук за ракия ли? Шишета. Търсим това мамка му то къде е било. А, Най-важните думи ги знаеш. Да, другите неща... Знаеш ли псовни, рогатни? Не, Майната ти не го ли знаеш? това знам. А, ето. Майната. Да, майната ти. Да. това е чорбата. Да, От агне. от агне. Агнешки Дроболи. дроболи. Да. Това дроп ли? Дроп, Дроп. бял дроп, черва, шкимбе. Всичко. Да. Това лук. Това е за дроп сармата. Лук. За самата. Това е огън. В селата, когато ходиш и те посрещат много гостоприемно, както видяхме, там затрудняваш ли се с някои думи, защото те имат и специфични думи, особено в Родопите. Някъде говорят по-меко, не изговарят думите добре. Има, но аз мисля, че всички ги разбирам, освен Гоце Делчев. Там съм имал проблеми. Там по селата. Що? Защото не можах да разбера нищо. Тук има печеното агне. Ето. Това е цялото агне. Да, цялото. Главичката има ли? Има. Правите ли така всичко? Ето. Там Мале. главичка. О, това е яко. Имаш ли смешни ситуации с българския, с някоя българска дума? Думата обувалка. Обувалка? Обувалка е на холандски е като превод е лъжица за обувки.
Отиваш и казваш, може ли лъжица за обувки? Може ли лъжица за обувки? И тя ме гледа така, кой си ти, бе? Какъв си? И това е обувалка. И обяснява думата обувалка. А пак никога няма да забравим. Аз си спомням всяка дума. Всяка дума, която научи? Да. Разбира се, имам и тази книга, обаче не съм я достигнал. Подивото? Да. Доста е... Това е задължително да се чете. За нидерландец е доста трудно да четеш подивото на български. Не мога почти. Стари думи са. Какво най-много те изненада в сблъскването с българските традиции? Кое е различно у нас? Че още ги държите, тези традиции. Бъдни вечер, Коледа, нали, правите сарми. Това е много хубаво нещо. Правите един кръст на клечки. Това за мен е нещо... Не е практическо да го правите. Това е от традиция. На мене по бъдни вечер не ми се прави 7 ястия, защото не е практическо. Ми се ядеят на лазаня, ако съм сам. Но аз съм виждал хора, които живеят сам или двама, а правят всичко. Ама не е практическо, обичат да го правят. И още държат на тези традиции. Също като матерниците държете на тези традиции, защото са по-стари от България даже. От тракийското време могат да са или по-старо от паганско време, преди колко хиляди години. Защо да махам такива традиции? Няма... Защото не е практическо, ама много хубаво е. Хубаво е? Да, уникално е. Ти какво правиш на Коледа в България? Срещаш ли се с български приятели? Да, понякога да. Ходя и по бъдни вечер. Правих тиквеник. Сам си правиш? Да, сам. Къде? С приятели. В София? Аз го правих сам. Много хубава стана. Да. Браво! Всичко правя. Щом си направил тиквеник? Искам всичко да вие. Харесват ли ти българските Коледи? Да. Поне е Коледа. Няма нужда от подаръци, ама поне сте заедно. Това е най-важното. Другото не е важно. Само заедно, то може и без пари да правиш боб. Това струва нищо. Ама няма нужда да купиш iPhone за брат, за сестра ти. Няма нужда. Готвите нещо заедно, това вече доста пъти по... Доста по-хубаво и радващо е. Да, радващо е, да. Отколкото скъп подарък. За мен е по-хубаво да правим боб, тиквеник, да ми дадат един и това е. Хайде, лека нощ. Преди лека нощ обаче още малко интересни истории, родени от сблъсъка на нидерландските разбирания с българските традиции. Останете с нас. Това е ничия земя, или он. От 6 години той живее и работи у нас. Пътува, снима и разказва историите на българите по света. Обикна ли България? Искаш ли да останеш тук? За сега да. Да. Защото е много хубав живот. Вижте, даже при мизерията в няколко райони, виждам мизерията, хората ми показват. Моят личен живот е много хубав. И аз искам да споделя как живеят всички българи и какво може да правим, за да одобрим нещата. Какво? Много труден въпрос. И да ви кажа, след 6 години не знам отговора. Единственото нещо, което мога да правя е да показвам моята визия, как хората мислят и колко контрасти има. Но какво да правим? Аз лично мисля, че не зависи от мен. Да, ама не може да нямаш някакви предложения. Искам управлението да е малък, да не вземат много огромно данъци, обаче в България данъците са ниски, да кажем. За мен са ниски. Ама не можем да помогнем на старите хора така. Къде ходят тези средства? И от Европа. Защо ядат от кофата за буклук?
разочароване. Нали? Средствата трябва да се издават по честен начин. Корупцията е огромно нещо, което трябва да се маха. И това е много важно. След това, икономиката да е свободна. Човек да може да работи където иска и да не му прече много управлението. Да си започва експорт на вино, на розова вода, на олио. Всичко да се прави лесно. Може да се правиш една фирма много лесно, българите в чужбина да се връщат и да правят фирма директно и започват. Може само да сме отворени. Не може пак да сме затворени към други. Няма как. Защото ще работим пак на полето. И да сме партньор към Европа, и към Русия, и Турция. Ние сме по средата. Най-важната земя в Европа сме почти. Всичко има тук, движение много, ама само трябва да сме стабилни и отворени към комуникацията. Не да се затворим пак, защото няма как да оцелем това. Казваш, ние сме. Чувстваш ли се българин? Да. Да, наистина. Ама не знам дали мога да се наричам така, защото не съм. Още нямаш гражданство? Няма. Не. С Холандия е така. Ако вземеш друго гражданство, ще разпада холандското. Трябва да се откажеш от холандското, за да вземеш българско. Разпада автоматично. Така ли? Да. Още не си готов да го направиш? Няма да го правя, защото моят паспорт е мога да ходя по повече държави с холандския паспорт. Като гражданин на Холандия? По-хубаво е да си гражданин от там, да носиш това паспорт за практически неща. В момента нямаш нужда. Чувстваш се българин, независимо, че нямаш българско гражданство. Без гражданството. Без гражданство. Да. И аз не мисля, че тези терми много важат. Че аз съм от Холандия, вие от България. Има човек от навсякъде. Мога и аз имам повече общи неща с някой от Зимбабве, отколкото с моите комшия. Значи паспорт е важно, но практическо нещо. Това беше ничия земя. Там, където е крайно време всичко да започне да се прави по-лесно. Но сме и там, където все още помагат, посрещат и изпращат с обич. И то такава, че да изненада чужденците. Да, у нас все още се помага, както чухме, не е като навън. Добре е да го помним. Тук и колегите се интересуват, и възрастните съветват, а хората са честни и работливи. Времето, историята, природата. България е вълшебно място. Ама няма какво да се яде. Земята на контрастите.